Здравейте! В това видео ще представим проекта Незабравка, който е съфинансиран от програма Еразъм Плюс на Европейския съюз. Накратко, проектът съдържа две неща. Платформата Незабравка и интернет-страница с обучителни материали. Платформата Незабравка е дигитална кутия за спомени. Използва се за стимулиране на паметта в рамките на споменотерапия, за стимулиране на мозъка като превенция срещу деменция. Интернет страницата съдържа информация за проекта, 5 обучителни модула и видеоурок за използване на незабравка. На кого ще е полезно да използва незабравка? Първо, притежателите на спомени могат да съхраняват техните спомени, следователно да си ги припомнят по-късно, но също така и може да работим в група и да създаваме тематични спомени на обща тема и да ги споделяме с участниците в групата. Когато става въпрос за близките и семейството на възрастния човек, можем да включим домашни придружители, членове на семейството, приятели или болногледачи, които могат да помогнат на възрастния човек, като му създадат лично портфолио от спомени и той може после да си преглежда редовно и да си припомня записаните спомени. Важно е да започнем от началото. От страницата на проекта. Страницата на проекта е на няколко езика. След като сме избрали български, можем да прочетем за проекта накратко и да разгледаме брошурката на проекта. Може да я разпечатате и да я покажете на ваш близък, ако няма достъп до интернет. Малко информация за партньорите. И най-вече обучителните материали. Тук се съдържат 5 обучителни модула, но също така можете и да се свържете директно с нас, ако имате конкретни въпроси. Обучителните модули започват от основата. Първият модул разглежда различните форми на деменция, начините за справяне и подход. Не е страшно. Трябва просто да подходим правилно. Също така, какви са начините за превенция от типове деменция като Алцхаймер. Във втори модул разглеждаме различните начини за грижа с уважение към болния, как можем да направим живота по-нормален, доколкото е възможно. В третия модул вече навлизаме по-конкретно в използването на кутия за спомени в рамките на споменотерапия. Сравняваме физическата кутия за спомени, съдържаща предмети, и дигиталната кутия за спомени, както незабравка. В четвърти модул вече даваме директни технически указания как се използва дигиталната кутия за спомени. Същата информация се съдържа и в инструкциите на платформата Незабравка. А в пети модул описваме най-различните начини как може да се използва Незабравка в ежедневната практика, от писане на лични спомени като форма на автобиография, до работа с групи, споделяне на спомени с семейство и така нататък. Това всичко може да ви вдъхнови как да използвате незабравка за вашите нужди. Нека сега разгледаме платформата Незабравка. Адресът е forgetmenotdigital.com. Избираме български език и първо трябва да се регистрираме, за да можем да влезем в платформата. Регистрацията е безплатна и е съвсем проста. Трябва само да введете вашето име, фамилия, имейл адрес и парола. Съгласявате се с общите условия и кликвате на
инструмента за проверка дали не сте машина. И кликваме на Създай потребителски профил. Ще получите имейл с линк, който трябва да потвърдите. След като сме потвърдили, вече можем да натиснем вход. Въвеждаме потребителският имейл, паролата и кликваме на вход. Незабравка е нарочно направена съвсем просто. Няма реклами, няма нищо, което да отклонява вниманието ви. Имаме един бутон за указания, където можете да прочетете на български всичко, което трябва да знаете за използването на незабравка. Всичко е описано много детайлно на разбираем език. Ето как работим със самите спомени. Тук вече има няколко създадени спомена. Нека примерно да погледнем този. Всеки спомен може да съдържа снимки с описание на снимките, може да съдържа текст, може да съдържа вградено видео от YouTube, може да съдържа и звукозапис. В този спомен точно нямаме звукозапис. Ако искаме да създадем нов спомен, само натискаме бутона Добави спомен. Даваме му заглавие. Това не е много добро заглавие. И ето как изглежда споменът, когато го създаваме. Можем да добавим изображения, текст, връзки към YouTube и звукозапис. Всеки спомен може да бъде маркиран с важна информация за какво се отнася. Да кажем, че този спомен е през 90-те години. Отнася се за рожден ден. Включва приятели, съпруг и семейство. Всяка промяна в спомена се записва автоматично. Значи, когато натиснем обратно към всички спомени, споменът е вече тук и е записан. Този спомен не съдържа нищо, така че няма да го разглеждаме. Но, да кажем, това е споменът за бебето Сашо. Случва се през 70-те години. Включва семейство, раждания и родителство. Ако имам много спомени, аз мога да филтрирам, за да мога да намеря по-лесно спомена, който търся. Така че, примерно, търся спомените, които са през 70-те години. И ето тези два спомена са през 70-те години. Има картинки, има вградено видео. Искам да добавя текст. Кликвам на Редактирай спомен. И тук добавям ново описание на този спомен. Запази текст. И като се върнем отново в спомена, този спомен ще съдържа вече добавения текст. Всеки профил може да покани и сътрудник. Функцията сътрудник е важна, когато искаме приятели или членове на семейството
да добавят спомени към нашия профил. Тоест, аз ако съм възрастен човек, много не ми се отдава да създавам спомените, но моите внуци могат да ми добавят спомените, така както аз съм им ги описал, или така както те ги помнят, но са свързани с мен. За да поканим сътрудник, само въвеждаме тяхното име, презиме и имейл адрес. Това е. Кликваме на покани сътрудник и те ще получат покана. Сега няма да каним никого. Добавените сътрудници се показват тук. И също така можем да изберем какъв достъп да имат до нашите спомени. Могат да имат достъп до всички спомени или само до тези два, примерно. Запазваме контрол върху достъпа до нашите спомени. Когато аз съм сътрудник на някого, тук мога да влеза и да проверя техния профил и да добавя спомен към техния профил. След като съм приключил с работата по моите спомени, излизам от платформата. Сега, какви са ползите от незабравка? Има много ползи, но само някои от тях са подобрено настроение и благосъстояние, стимулиране на паметта, спомените остават спомен за следващите поколения, болният може да поддържа чувство за идентичност, като си припомня постоянно тези спомени, свързани с него. Създава се подобрена връзка между придружителя и възрастния, благодарение на по-добро опознаване. Споменотерапията става интерактивна, основана върху дигитална платформа, т.е. кликваме на неща, отваряме снимки, разглеждаме видеа, слушаме звукозаписи. В някои случаи възрастните използват информационните технологии самостоятелно или с малко помощ, а понякога сътрудниците създават спомените за тях. Незабравка е един иновативен и приятен начин за записване на важни моменти от живота и възстановяване на спомени. И както вече казахме, може да използваме незабравка по няколко начина. За лична употреба създаваме лична дигитална кутия за съхранение и припомняне на спомени. Това е като форма на автобиографична работа. Може да помогнем на наш близък, който се затруднява с паметта. Създаваме кутия за него. Може да я създаваме заедно, може да я създаваме за него и после заедно да си припомняме спомените. И също така може да работим в група или даже цяла общност, като създаваме и споделяме дигитални спомени на интересни теми, цел съхранение и споделяне на тези спомени в общността или в групата. Зависи от нас как ще използваме незабравка и каква полза ще извлечем от нея. За повече информация и обучение посетете страницата projectforgetmenotbg.weebly.com и за използване на самата дигитална кутия посетете платформата Незабравка. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!